И здравейте! Аз съм Wither Monster, тук до мен е Фарито Про. Бърже! И Cookie Monster Худи. Това мога го казваш, като влезеш в Майнкрафт. Така. Аз не съм излял, бе, умен. Търсил си Айрон. Айрон е бил тука. Къде? Е, тука. Гледай. 10 блокчета от това. 10. Аз не съм ти купал до 10. Ма, това е твоето разкопаване, бе! Бе, не е моето, бе! Аз там не съм копал, бе! Моето беше с каменна кирка. Защо кога се изкачвам винаги нещо не взима от сърчица? Мага. О, кол! Го взема за факли. Свиса. Къде се свия, бе? Забравих подробността. Лава! Къде? Бери. Ма запушия, бе? Да, то така стай. Да. Трябва. Аз гледам и копа. Мартин ще... О, Мартин, взем ти раницата. О, облеки съм, бил. Има на... Браво, много сумен. Газ при това къде е фермичка. От мен се издига пушек. Не вече точно викаме Вани Пушек, така. За протокола на неговото име Иван, да. Тия го знаят от Крида 1. Сигурно. Значи, неговото име е Иван Куко. Стига! Не, бе, стига. Екзес Видър Монстър. Навари Про Илян Куко. На тоя. На Удия. На тоя Удия. Пикащия, бе, пикащия. Да речем Уидър Монстър. Така наречен. Му е Мартинев Тимо. Много известният Мартинев Тимо. Не, чакайте. Грешка, ще почнем от начало. Значи, на така наречения Cookie Monster Худи му е Иван Ненчов Кук. Не. На Фаре Про е Илян Лилян. Оле, гледай какво пропускаш, бе, умен. Това е червеното. Бягай, бе. Той е пред теб. Не, бе! Бат, идиота! Ама не! Мене тук нямаше пред мен. Ти удръж на воля! Плеу! Не, бе, слушай какво стана. Мале, той е щупил цяла къща, бе! Не влизи вътре в къщата. О, бе, той е щупил цяла къща! Май гад! Ама вижте, мен не ми изписваше. Поне ми вземи работите. Мен не ми излизаше. Вземи ми работите, това е най-важното. Мен не ми излизаше, че си пред мен. И аз се опитвам да троша това. Този си главата. Няма да влизам. И гледам и викам, що па не мога го строша? Не дай гледай, бе, човек, бе, много си. Много вижда. Аз видя като тъмна чета. Ма гледай, бе! Само покрива остави, гледай, бе! Вижте, приятели, покрива на къща. Не мога да стигна, стигам горе. Марио, бе, ма ти какво правиш сега? Къщи ли свърши да разрушаваш село? Човек, много ни загрузняваше къщата. Какво да го направя? Ти не ма влизаш. Добре, де! Как искам Илян да умре сега с тия диаманти? Айде, Марто! Пускай на безкрайно, очи тук вече ми стигна безкрайността. Как е безкрайно? Инвизител! Да, също. Бле! Айде, излизайте. Чухте ли моя приятел? Чакай малко. Цахай, бе, цахайте ми не тук работа. Айде. От цялата къща. Цаханихме рута и да. Махни, бе. Стига, бе. Айде. Аз знам къде да са. Опа. Това беше селото. Айде, бе. Опа! Тапак! Нема ни ги работите, нали? Да. Какво? Нема ни ги работите. Зачекнай го леко. Влез в сървъра. Направи мейк.
Добре, излез! Казах ви, че не може да се прави мейкон, да бям. Не, бе! Аз съм без работи, бе. И аз съм без работи. Аз още не съм влязъл. И нямаме и диаманти. Аре! Имаш левел поне. Ма то без това не може да се прави на инвизител. Може! Не може! Газар, как стана на инвизител? Добре, бе, ще намерим нови диаманти. Ти къде тръгна? Тук сте. Ето да, бе, не е инвизител. Сега по сървъра си продължава. И си продължава. И само ви кажа, че сме на остров. Да, бе, няма инвизител, бе, Мартина. Тръгни оди до края на света. Дали няма свършвам. Казвам ти. Има инвизител. Там като го натиснеш от толкова става инвизител. Не влизи. Газаров от толкова стана... Не! Извинявай, искам да затворя. Не стига, че това му трепа нарочно. Не, нарочно, не ми изписваше, че си пред мен. Помни, ние снимаме. Не ме бърка. Няма го кача този клип. Не ти и трябва. Човек, ти си задните диаманти, бе. Ма човек! Го прави!